Църковно шествие и тържествен молебен за здраве дадоха началото на новия туристически сезон в Несебър. Празникът започна с освещаването на църквата Свети Стефан, която е шедьовър на българската средновековна архитектура и стенопис. В продължение на 5 години се извършваше цялостна реставрация и консервация на стенописите. Това е една от знаковите църкви в Несебър, която е една от малкото запазени църкви от 10 век от нашата ера с стенописи от 16 век. Този паметник на културата е един от най-посещаваните и от наши, и от чужди туристи. Около 100 000 туристи посещават всяка година църквата и се наслаждават на нейните художествени достоинства. Официалните гости, водени от кмета на Несебър Николай Димитров, бяха първите, които се запознаха с историята и стенописите на реставрирания храм. Според Димитров, това е първата крачка, с която се поставя началото на културния и поклонническия туризъм в Стария Несебър. Надяваме се, ние, както казахме, се мъчим да разработим и културния туризъм, поклонническия туризъм, конгресен туризъм, няколко, да не чакаме само на този сезонен туризъм, който стана един масов туризъм и е много къс период. Ние искаме да направим една нова визия на цялата община и Несебър, Старият Несебър е нещото, заради което трябва да идват много хора, защото ние имаме тук културата, трябва да я съхраним, да я доразвием, както са правили нашите предшественици. Така че тепърва ще работим в тази посока. По-късно литийното шествие се отправи към Старата митрополия, където бе извършен молебен за здраве на жителите на Несебър. Празникът продължи с фолклорни ритуали и танци, които зарадваха многобройните туристи. За сега те са около 3000 на територията на общината. Според Ели Кирилова, секретар на община Несебър, изненадите за туристите това лято тепърва предстоят, но ще се разчита и на цялостния интерес към загадките на Стария Несебър. Защото ние всичко това го имаме. Просто е необходимо да го покажем на света, необходимо да го покажем по различен начин. Така както се показват в много европейски страни и в много световни дестинации, които представляват небивал интерес. Да се разкажат легендите, митовете. Ето сега ще ви кажа, че има легенда, която казва, че на Свети Стефан колоната в църквата плаче. И това ще бъде пътя към разкриването на една нова ниша от туристическия ни продукт Несебър, а именно културния поклонническия туризъм. Празникът ще завърши тази вечер с модно ревю на младата несебърска дизайнерка Мария Богданова, представяща уникални тоалети, вдъхновени от сградите на Стария Несебър. А утре предстои кръгла маса по темите, свързани с активния сезон, с участието на представители на туристическия бранш и държавни институции.